Живасепт е марка биоцид гел за дезинфекция на ръце, който имаше нужда от повече разпознаваемост. Тръгнахме от факта, че всеки ден хигиената на ръцете ни е постоянно изложена на риск, застрашена от милионите микроби, които само чакат да полепнат по тях. На едно от най-мръсните места, градския транспорт, покрихме тръбите, за които всеки се държи, с стикери, изобразяващи мръсотии, и инсталирахме диспенсъри с Живасепт гел на изходите. Предупредихме хората да внимават за микроби и болести. С заглавие "Гледай да не пипнеш нещо" и им дадохме нещо, с което да почистят ръцете си. В постера използвахме провокативна визия, подписана с "Ръцете винаги са по-мръсни от подсъзнанието". Онлайн предизвикахме потребителите да напишат в банера най-мръсната дума, която им идва на ум. Каквато и дума да беше въведена, накрая излизаше съобщение, че ръцете винаги са по-мръсни от подсъзнанието. Защото хиляди микроби полепват по пръстите ни само докато напишем една дума с клавиатурата.